И здравейте, аз съм Evil242 и в този клип ще ви покажа две програми, които много ще харесате. Не са свързани с игри или нещо, може би едната е свързана, не знам. И добре, значи първата е BlueStacks, може някой да я знае, не знам. Доста сигурно не знае. Която е като въображаем таблет на компютър. И един много добър приятел ми, не ми е много добър, един приятел ми я каза и аз съм супер доволен от нея. И тази програма може да си теглиш игри, които са за Android. Не е програма, всъщност, като играе. Боже мой. Добре. Ще изчакам малко да заредим. Ето я. Така, това е като един таблет на компютъра. Мишката е... какво е мишката? Мишката е пръст. Пръст. Така. Това. Като цъкнете някое приложение и то ви зарежда. И то е само Android приложение. Така. Боже. Добре, това е едното. И то работи на бързи компютри, защото на бавните нищо няма да стане. Може и да стане, ама само ще ви цепи много и може да ви забие. И не дейте да теглите огромни приложения за Android, защото просто ще ви зацепи целият компютър и не знаете какво ще стане. Това са малки приложения, така да кажа. Добре. Втората програма е, ако някога сте се питали, някога скоро излезна един клип за конспирация за Giorgio Illuminati и още какво беше. Някои са го гледали. Програмата, с която той прави гласът, се казва SpeechLab. Ето. Така, аз всъщност няма къде да го намеря това. Къде беше сега? Не бе, ето го. Ето го. Speak Text. Съжалявам, че ви държах малко. И ето го. Този глас е английски. Това е Гергана. И най-странното Лицензът за програмата е дарен на хората с нарушено зрение от Българската асоциация за компютърна лингвистика. Точно ще ви го кажа, че този глас е направен за хората с проблеми с зрението и не знам кой се гаври с него, но пък е смешен, да. И ето го. Да напишем нещо като... Какво? Ето, чуйте се. Потвърдено? Да. Добре, това беше от мен. И последното, което искам да кажа е за това, че първите четирима, които са коментирали по този клип, без обиди, ще ги добавя в Skype и ще снимаме заедно на Survival или каквото и да е, ще го организираме, ако въобще някой пише да е все едно. Добре, това беше от мен и до скоро!